искам от сега да го така. Смята сега като го шиба да обче му главата. Айде да нападаме. Айде, Гошо, давай. Айде, Гошо, давай. Ти си моето момче, лям десен прав после. Отива напред, почта ви. Давай, Гошо, смело, бухай скръзна, бухай. Добре, че не се смущава артиста, той иска и другите опави големия басамаки да виж, минава да види за какво става въпрос. Опа, сега ще го фанят до голямата турбата. Изкара някакви парче мисъл. Набара нещо дето. Пак главата. Гоше, давай. Айде, Жоре, давай. Давай, Гоше. Ако имаш и риба, те поудяват за риба, смятай докато... Но той не усеща още, че глава се върху. Бургаските бандити. Гоше и Петя. Той къде го захапват? Гоше вика, какво става така? Гоше, айде моето момче. Скача, Жоре. Много са опасни глас. Не види търба, няма. Само да му замериш таманджа.